Уважаеми гости, приканвам всички с едноминутно свеждане на глави да изразим подкрепа и съпричастност към близките на загиналите и всички бедстващи хора в Югоизточна България. Благодаря ви! Роти! Здравейте от Пловдив, от площад Съединение, където видяхте започна кулминацията на днешния официален празник, както за всички българи, така и за града на теперата. Тържествената проверка по случай 138-та годишнина от Съединението на Българията. На България, както и видяхте този път, тя е по-различна. С пристигането на президента и върховен главнокомандващ българската армия Румен Радев влизаме в подготвителната част на церемонията. Всеки момент почетните подразделения ще бъдат представени на държавния глава от генерал-майор Явор Матеев, командир на съвместното командване на специалните операции. Господин президент на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили, представителните формирования от гарнизон Пловдив за участие в тържествената проверка по случай 138-та годишнина от Съединението на България са построени. Командващ тържествената проверка заря генерал-майор Матеев. 3 знамена светини стоят в началото на почетния строй, пред които ще се поклони президента. Освен националният багреник, в строя са бойното знаме на съвместното командване на специалните операции и представителният флаг на 110-ти логистичен полк. Бойните знамена символизират подвига на героите и готовността за саможертва. Здравейте, парашутисти! Поздравявам ви по случай 138-та годишнина от Съединението на България. Здравейте, офицери, сержанти, войници! Поздравявам ви по случай 138-та годишнина от Съединението на България. Здравейте, офицери, сержанти, войници! Поздравявам ви по случай 138-та годишнина от Съединението на България. Здравейте, офицери, сержанти, войници! Поздравявам ви по случай 138-та годишнина от Съединението на България. Здравейте, офицери, сержанти, войници! Поздравявам ви по случай 138-та годишнина от Съединението на България. Представителните роти тук на площад Съединение са от съвместното командване на специалните операции, от 110-ти логистичен полк, от 3-та авиобаза Граф Игнатиево, от 91-ти инженерен батальон и 24-та авиобаза Крумово. Самите военнослужащи също приемат като особена привилегия участието си в зарята. Сега предстои да чуем възванието за Съединението, написано от Захари Стоянов така, както е звучало точно преди 138 години. Наре! Братя!
Часът на нашето съединение удари. Чуждото румилийско правителство, което ни тежи от 6 години, е съборено. На негово място е провозгласено съединението ни с княжество България под скиптера на български княз, негово височество княз Александър I. Нека Бог и нашите мишци са ни на помощ. Напред! Дами и господа, кметът на град Пловдив, господин Здравко Димитров. Уважаеми президент на Република България, ваше високо преосвещенство, уважаеми господин председател на Народното събрание, господа министри, народни представители, господин изпълняващ длъжността главен прокурор, господин областен управител, господин председател на Общинския съвет, ваши превъзходителства, госпожи и господа магистрати, уважаеми генерали, офицери, сержанти и войници, дами и господа, скъпи пловдивчани и гости на града. Тази вечер няма да започна така, както подобаваше да е в кулминацията на празника на съединението ни. Но съединението днес ни показва, че в трудни моменти, когато дори един наш съгражданин страда, ние сме длъжни да бъдем заедно. Времето и обстоятелства ни подложиха на поредното изпитание, което може да бъде преодоляно само ако бъдем единни и солидарни. Тази вечер застанал пред паметника, който символизира един от най-великите исторически моменти, отправям апел. В мислите си да застане пред онези герои, които преди 138 години извършват святото дело на съединението. Без него днес България нямаше да бъде в тези териториални граници. Днес е денят, когато с развълнувани сърца искаме отново да припомним, че 6 септември 1885 година е не просто актът на Пловдивския преврат, а делото, в което се пресичат националната идея, българската решителност и европейското бъдеще. Няма да се връщам хронологично към случилото си преди 138 години, но има факти, които трябва да бъдат припомнени. Камбанният звън от черквата Света Богородица е онзи така очакван сигнал, който по думите на Иван Андонов, очевидец и деец на паметните събития. Събра за минути едно множество, около 1000 души са заклятници и граждани, съчувстващи на съединението. Същият Иван Андонов заедно с Захари Стоянов отиват при генерал-губернатора Гаврил Кръстевич, който уведомен за случващото се заявява: аз съм българин, имам заслуги и аз съм за съединението. Действията на Кръстевич правят преврата безкръвен, а думите му успокояват народа. Без съединението на княжество България с Източна Румелия, освобождението щеше да бъде грандиозен военен успех, триумф на мечтите, но именно днешният ден показва идеята за единност и общност. Ако свободата не бъде осмислена от колективното съзнание, ако не се усети от целостта на народа, то тя няма да има своята истинска стойност. И точно днес, когато народът ни преживява поредната морална криза, когато сме разединени в идеите за правилния път, трябва да погледнем назад към миналото и да осъзнаем, че можем да наскочим себе си, само ако гледаме заедно в общия път напред. Нашият народ е показал, че в тежки моменти на изпитание се умявал да преодолее личното, да победи индивидуалните стремежи, защото разумът вижда смисъла, че съединението наистина прави силата. След първата решителна крачка на освобождението следва крачката на обединението. Съединението на 6 септември 1885 година не е само момент на териториално обединение, не е само акт на съпротива срещу решенията на Берлинския конгрес, а е план за икономическо и културно развитие, вик към европейската дипломация
че тук на Балканите се ражда сила, с която трябва другите страни да се съобразяват. Съединението е актът, с който българите категорично заявяват себе си, волята си, целите си, но и бъдещето си. Именно тази дата трябва да отбелязваме не само териториалното обединение, но и святата идея за етническа цялост, която се реализира в духовния и културния подем на тогавашните българи. Още тогава нашите предци приемат съединението като акт на себепостигането, защото израстването на един народ минава през идеята за обединеност. И днес Пловдив продължава да бъде център на мултикултурно общуване. Продължава да бъде европейска сцена, от която се говори за духовност и се показват образци на световни достижения. Но по-важното е, че Пловдив е мяра за толерантност, единност и разбирателство. 6 септември е денят, който заличава целия спектър от различие. Денят, в който ние осмислиме ценността, че сме българи. Денят, в който поглеждаме назад, но и уверено прекрачаме в бъдещето си. Съединението е онази мяра, която регулира истинските ценности, която ни припомни кои сме, която ни разкрива защо сме тук. Съединението е сила, която започва от Пловдивския акт, преминава в европейския мироглед и се проектира в световния ред. А точно единството е онази невидима частица, която придава живот на материята. Именно в Пловдив намират пряк израз идеите на Левски за всеобщо обединение, защото силата наистина е в това да бъдем заедно и да постигаме мечтите си не чрез индивидуалните битки, а чрез предадения свят завет на съединението. Честит празник, българи! Бог да пази България! Позволете ми да представя думата за тържествено слово на президента на Република България, господин Румен Радев. Уважаеми господин Димитров, кмет на община Пловдив, уважаеми господин председател на Народното събрание, уважаеми министри и народни представители, ваше високо преосвещенство, уважаеми господин началник на отбраната, уважаеми господин областен управител, уважаеми кметове и общински съветници, уважаеми представители на религиозните общности в България, уважаеми генерали, адмирали, офицери, сержанти и войници, ваше превъзходителство, скъпи пловдивчани и гости на Пловдив, скъпи сънародници, на днешния ден през 1885 година Пловдив оповести триумфа на едно общобългарско дело – съединението на Княжество България и Източна Румелия. Вазов ще напише, че това е една от най-лесните революции в историята, защото отдавна тя бе извършена в душите. Само за борени часове мощното народно движение помете границата и една от най-големите неправди на берлинския диктат. Водени от Сан-Стефанският идеал, предците ни отвърлиха изкуствената дилема румелийци или българи и не допуснаха наложеното разделение да спре развитието на България. Дръзкият акт на един просветен народ, който отказва съдбата му да се определя от великите сили, защити правото ни да живеем в общо отечество, отечество свободно и достойно. Скъпи съотечественици, днес ние не просто припомняме върховете на българското минало. Чествайки съединението,
ние почитаме и осмисляме свещеният пример за единение на онези, които преди 186 години с воля и решителност предначертаха пътя ни като нация. Националното ни единение е кауза, която ние трябва да отстояваме, за да не се налага на следващите поколения да водят нашите битки за справедливост, за държавност и достоинство. Каквито и да са различията в обществото ни, вярвам, че отстояването на националната ни памет и традиции, гарантирането на достоен живот за нашите деца в свободна, правова и европейска страна е обща кауза за всички нас. Особено днес, когато в Европа продължава да бушува опустошителна война и да се обезценява човешкият живот, да се надигат гласовете на омразата и ксенофобията и да се анатемосва всяко инакомислие. Да плащаме с растящо обедняване нашето собствено лекомислие и примирение. Нека този знаменателен ден да ни напомня, че само единни можем да преодоляваме изпитанията и да градим онази България, на която предците ни посветиха живота си. Че силата ни като народ зависи от всеки един, но и всеки българин трябва да усеща зад гърба си силата на държавата и подкрепата на всички останали. Така както всеки засегнат от бедствието, поредното природно бедствие, този път в Югоизточна България, следва да чувства протегнатата ръка на държавата и на обществото ни. Поклон пред дейците на българското съединение и техните завети. Да живее свободна и единна България. Чухте словото на президента Румен Радев, което е последвано и от поляризирани оценки оркестър, тук на площада. Чухте и кмета Здравко Димитров, който припомни, че 6 септември е деня, който заличава целият спектър от различия и осмисля ценността, че сме българи. С края на официалните приветствия започва и същинската част от зарята. Факлоносци ще осветят сега пространството, за да го превърнат в импровизиран жертвеник. В символичното падане на нощта започва и вечерната проверка. Според военния ритуал, тя ще бъде съпроводена от марша покойници по известното стихотворение на Иван Вазов «Новото гробище над Сливница». Проверка! Почни! Александър I Батенберг, прегърнал общонационалният идеал за съединение с риск за короната си, главнокомандващ българската армия в сръбско-българската война. Стефан Стамболов, български национал-революционер, председател на Народното събрание по време на съединението. Захари Стоянов, идеолог и председател на Българския таен Централен революционен комитет. Иван Андонов, национал-революционер,
секретар на Българския тайен Централен революционен комитет. Майор Данаил Николаев, командир на 2-ра източно-румилийска дружина, осъществила акта на съединението. Поручик Валю Стефов, военен деец, пръв помощник на Захари Стоянов. Герваси Левкийски, виш духовник, ден организатор на съединението. Майор Райчо Николов, военен деец, взел участие в съединението, убит на 6 септември 1885 година на площад Джумаята. Продан Тишков Чардафон, водач на голямо конарската чета. Димитър Матевски, организатор на съпротивителното движение в Пловдив против Берлинския конгрес. Иван Стоянович, Тодор Гатев, Илия Куртев, Спиро Костов, Димитър Ризов, Петър Зографски, Петър Шилев, Георги Ковачев, поп Ангел Чулаков, Иван Арабаджията, подполковник Сава Муткуров, ротмистър Атанас Бендерев, капитан Коста Паница, капитан Атанас Озунов, капитан Рачо Петров, поручик Боян Ботов. Членове от черпанската чета дали живота си за съединението на България. Иван Данчов Янакиев, Димитър Йовчев, Петко Запрянов, Георги Сервезов, Алекси Хаджиев от Сливен. Български офицери, победили блестящо командваната от генерали противникова армия в сръбско-българската война и осъществили военната защита на съединението. Вечна слава на знайните и незнайни дейци на съединението и загиналите в негова защита. Вечна памет на българските военнослужещи, загинали в операции по поддържане на мира и при изпълнение на воинския дълг в мирно време. И нека нашия земен поклон бъде най-свидният израз на свети чувства, що питаем към сияйната слава на героите на България. Поклон! Сега командирите на роти ще представят своите траурни доклади. Тук също е кодирана воинска традиция с неизвестна давност. Според нея на загиналите герои с особени заслуги се присъжда честта да бъдат зачислени в списъците на своите роти за вечни времена. Така в почетния строй са причислени и героите, които са извършили подвига и постигнали съединението. Рапорт! Почни! Господин генерал-майор, в първа рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в борбите за национална независимост. Командир на ротата, капитан Петров. Господин генерал-майор, във втора рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в априлското въстание в 1876 година. Командир на ротата, капитан Панайотов. Господин генерал-майор, в трета рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите, войни и опълченци за освобождението на България от османско владичество. Командир на рота, капитан Иванов. Господин генерал-майор, четвърта рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите за съединението на България. Командир на ротата, капитан Бончев. Господин генерал-майор, пета рота, вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите във войните за национално освобождение и независимост. Командир на ротата, лейтенант Тодоров. Господин президент на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили, в представителните формирования,
вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите, борбите за освобождението и обединението на България. Командващ тържествената проверка Заря, генерал-майор Матеев. Командирите на роти, по местата си, ходом, марш! И тази година на 6 септември военния ритуал тук на площад Съединение се командва от генерал-майор Явор Матеев. Командирът на съвместното командване на специалните операции приема тази роля като особена привилегия и чест. И както можете да се убедите и днес, красотата на военския строй е в еднаквостта и синхрона. Така както е било и в ранните години след освобождението. Роти! Годините на създаването на младата българска армия. Равнис! Мирно! Запо! Чест! Бензи и цветя по повод 138-та годишнина от Съединението на България и празник на град Пловдив ще поднесат Румен Радев, президент на Република България. Росен Желязков, председател на Народното събрание на Република България. Академик Николай Денков, министър-председател на Република България. Здравко Димитров, кмет на Пловдив. Конституционен съд на Република България. Русица Кирова, заместник-председател на Народното събрание на Република България. Никола Минчев, заместник-председател на Народното събрание на Република България. Кристиан Вигенин, заместник-председател на Народното събрание на Република България. Парламентарната група на ГЕРБ СДС. Парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България. Парламентарната група на Възраждане. Парламентарната група на Движение за права и свободи. Национален съвет и парламентарна група на БСП за България. Парламентарната група на Има такъв народ. Мария Габриел, заместник министър-председател и министър на външните работи. Тодор Тагарев, министър на отбраната. Адмирал Емил Ефтимов, началник на отбраната на Република България. Калин Стоянов, министър на вътрешните работи. Андрей Цеков, министър на регионалното развитие и благоустройството. Атанас Славов, министър на правосъдието. Галин Цоков, министър на образованието и науката. Кръстю Кръстев, министър на културата. Кирил Вътев, министър на земеделието и храните. Всеки 6 септември ни връща към историята и подготовката за съединението. И всеки път тази история удивлява с единомислие и кураж. Дори онези, които не могат да участват в народното дело, не му се противопоставят. От неуките земеделци до търговците и кръшмарите, от лудите глави и неудържимите авантюристи до обществениците и политиците, всички искат едно и също нещо. Но колкото и силно да го искат, минават 7 години, за да бъде извоювано съединението. На 29 август 1878 година в Търново за първи път се прокламира идеята за единството на всичките българи. След като стават ясни клаузите на Берлинския договор по цялото българско землище и от двете страни на Балкана, се създават комитети. Обстановката назрява за решителни действия през лятото на 1885-та. Тогава, на 25 юли, в село Дермендере край Пловдив, българският таен централен революционен комитет взима решение да се обяви, осъществи
и защити Съединението на Княжество България и Източна Румелия. И то още в началото на септември. Любопитен исторически сюжет е как село Голямо Конаре, днешния град Съединение, става важен център на събитията. Благодарение на комитетите Единство и стрелковите дружества през февруари 1885 в Голямо Конаре идва самия Захари Стоянов. С Спиро Костов те основават местен таен централен комитет за съединението на България. С авторитета си на участник в Априлското въстание, начело на този комитет е избран свещеника Иван Генов. Негова дясна ръка е кметът на Голямо Конаре и млад учител Петър Шилев. А един участник в сраженията на Шипка дава толкова енергия и ентусиазъм, че подготовката започва да върви на много високи обороти. Този човек е Продан Тишков Чардафон. Същия Чардафон, който на 6 септември ще отведе в Голямо Конаре арестувания генерал-губернатор на Източна Румелия Гаврил Кръстевич. Продан Тишков има още една голяма заслуга. За нея обаче рядко се говори дори днес на празника. Година след съединението, Чардафон, подкрепен от Голямо Конарци, пише писмо до Захари Стоянов с настояване делото на четата да бъде увековечено с изграждането на паметник. Такъв обаче е издигнат след няколко десетилетия. През 1969 година село Голямо Конаре е обявено за град Съединение. А паметника в центъра е първият мемориал в страната, посветен на знаковото събитие от българската история. Мемориалът в Пловдив, пред който тази вечер се провежда тържествената проверка, е издигнат по повод 100 годишнината от Съединението. Проектът за изграждането му е на скулптора професор Величко Минеков, който миналата година се присъедини към небесното братство на големите пловдивски творци от миналия век. Днес паметника Майка България е един от безспорните символи на града и на Съединението, разбира се. Целият комплекс тук, паметника, площада, сградата на музея с постоянната експозиция на Съединението е памет за времето, когато Пловдив е столица на Източна Румелия. Тогава Пловдив е най-големият търговски център с 33 000 жители. Той е най-богатия град. И това предопределя и решението на руските окупационни власти след края на войната през 1878 година, именно Пловдив да бъде столица на освободена България. Няма друго предложение. Просто всички много харесват града. Всичко това се отразява и в развитието му. Строят се изключителни сгради, които и до днес са едни от репелите на географията на Пловдив. Сградата, в която се намира постоянната експозиция за Съединението, всъщност е строена за парламент на Източна Румелия. Италиански архитект Пиетро Монтани прави това. С ясната представа, че прави сграда за парламент, т.е. за говорилня, той създава тази сграда с изключителна акустика и като пространство, където ще става всичко важно и интересно. От този период са и сградите на мъжката гимназия, на девическата гимназия, които и днес всяват респект. Градската градина и княжеската градина, която прави Люсиен Шеваласт, всичко това изведнъж променя Пловдив. За загиналите, за свободата и независимостта на България! Шапки! Ду! На колене! Моля гостите и гражданите на колене да почитат паметта на загиналите. Наложи! В
Едноминутното мълчание в памет на героите чухме траурния марш Кол Славен, изпълнен от представителния духов оркестър на военновъздушните сили с диригент майор Михаил Младенов. След помена на героите сега започва и триумфалната част на ритуала. Първо ще чуем военния марш Заря, а след това и още един разпознаваем от всички, именно Велик е нашия войник, последван от националния химн. За по-чест! Оркестър Заря! За славните победи на българската армия в боевете за свободата на отечеството ни! Ура! За свободата и славата на нашата родина Република България! За по-чест! За първ път по време на проверката Заря небето над Пловдив няма да бъде озарено от празничните илюминации, но съединението е безспорен триумф на родолюбивия български дух. На един успешен опит за възстановяване на историческата правда. Затова водовъртежа от събития увлича толкова много и толкова различни личности, останали запомнени със своята всеотдайност. Дали 6 септември 1885 е актуален урок за настоящето, само времето ще покаже. Но безспорен факт е, че след съединението България вече не е незабележима пренебрегната държава. Затова е въвлечена в братоубийствената сръбско-българска война. Но младата българска армия остава на висотата на своя дълг и защитава по забележителен начин съединението. Със сигурност историята и географията днес потвърждават, че България не е малка европейска държава. Просто има нужда от повече големи хора. С морален компас, който ги води към достоинството, скрито за думите, изписани на фасадата на Народното събрание, съединението прави силата.
Уважаеми зрители, пряко от площад Съединение в Пловдив ви предадохме тържествената проверка по случай 138-та годишнина от Съединението на България. От мен Димитър Димитров и екипа на Българската национална телевизия още веднъж честит празник на всички българи. Честит празник Пловдив. Кураж, надежда и подкрепа за всички пострадали от бедствието по Южното ни Черноморие. Останете с програмата на БНТ.